Здравейте хора, днес ще ви покажа една игра, която може да замени самия Roblox. Като сега Roblox има много тъпи апдейти, като да си видиш, снимаш лицето, за да играеш някакви игри в разни категории на възраст и сега то е невъзможно да играеш. Но намерих една игра, която точно прилича на Roblox. Казва се Build. Тази игра. И сега ще видим какво има. Тук трябва да се регистрирате и да... Знам, тук има много хубава игра. Препоръчвам ви да играете Торнадо Инспектор. Значи, за да започнете да играете, трябва да натиснете play, когато зареди всичко, това ще изпишем. Знам, че е китайско, ама това е в Google Play. И края на видеото мога да ви покажа къде го намерите. Тук трябва да правите нещо от това. Значи, за да стартирате играта, трябва да натиснете на компютъра. И там има различни неща да купиш самите коли срещу торнадо. Това изглеждат тотален мост, дом, TIF 2, така. Къщите са такива. И най-хубавото, което ви препоръчвам да го вземете, Destroy. И за да вземете по-бързо тази кола, трябва да първо да купите TIF 2 2009 година, след това Iron Wheel 3, Black Whistle и след това с Black Whistle трябва да отидете в El Reno и докато сте го взели, ще вземете Destroyer. И ето геймплея, какво трябва да се направи. Значи, тук си избирате различни торнадо, дали самата кола да издържи или не. И искате да... такъв модел, препоръчвам ви да... повечето за този. То повече пари дава, ако сте с този модел. И по-добре да не избирате на това с този модел, че той даже не е толкова силен. Сега ще ви покажа. Значи, тук трябва да натиснете Developer, за да сте надолу и да не те вдига торнадото, ама сега ще видите колко е силно това торнадо, даже настрани може да мине. И след като загубите, колата ви се издигва нагоре и не получавате никакви пари. И по-добре препоръчвам ви, ако гасите с най-силната кола, трябва да имате повече пари, е в това.
И предупреждавам ви, тук има много силни неща и скримъри и джемпскерове. Върдете се, моля. И забравих да кажа. Значи това декато... Искам сега да ви кажа. Значи ако намерите... Значи, за да виждате колко е останала на колата, дали да издържи, знам на най-слабото, това изглежда. Това се гледа, за да знаеш колко ще издържи колата. И ето. Да, това е F1, знам, че то много лесно ще се държи това. Да. И като гледате, малко пари. Ама това е за начало, когато стартирате с червена кола. Доминатор 1. Тя не е толкова силна кола. Може само да издържи F1. И такова ще е трудно да оцелееш на Клиев. Това е много трудно да оцелееш. И край. За да искате мултиплеер, има два вида мултиплеера. Flat Map и Co-op. Значи тук можеш да си избереш разни режими. F5. Това е просто обикновено торнадо, което е силно. Можете да оцелете. F разни джемскерове. Знам защо го кръстих така. И F5. И F5 плюс това от едно от силното торнадо, което може да издържи само силната кола, която я имам. И има Flat Map. От Flat Map можете такива неща. Извиняйте за звуците. Знам сега... ето и човек. Знаеш, тук, когато дойде торнадото, трябва да... Значи трябва да стане нещо странно. Когато дойде торнадото, трябва да натиснете Develop. И като оцелеете, можете, когато сте натиснали на Develop, така ще държи и няма джойстик. И като чакате, идва торнадото и що ще ви събира пари. И това, тъй като е в бялото, повечето може да има пари. Даже има такъв легбък, който не можеш почти да тръгваш. И ето, ако ви харесва това видео, лайкнете го. Просто поставете лайк.